с бельо, по шкембета, по тато си, само по тато си. Аз така ги открих преди да слушам Welfare Jazz. Слушах Idols, някакъв Да. лайв. И YouTube ми каза, естествено, от алгоритъм: Hey, you like Idols? Ети Viagra Boys. И ти си Viagra Boys, бах ти тъпото име. Хело хора, аз съм Светла. Това е момчи, който може би знаете от е това видео тук. Или е това, зависи къде. Днес ще си говорим за готини постпанк банди, с които може да прослушате стила, кое ни харесва, защо ги слушаме и така нататък. Минахме през пост-рок, пост-метал, време и за пост-пънк. Който ги е гледал тези неща, супер, който не ги е гледал, ще ги линк надолу, колкото и клише да е. Това са едни от най-исканите поредици тук в канала, така че И въобще продължаваме. не са постни. И въобще не са постни. Момче, искаш ли ти да ни кажеш малко за стила, с какво е характерен? Значи първо трябва да си обясним какво е пънк. Пънк е революция, бунт, нали? Някакъв изблик. А какво следва след революцията? Постпънка. Избори, нормално работещ парламент, кабинет, който е адекватен? Не, още гняв, още бунт. Оригинално постпънк е понятие, което идва от края на 70-те в UK, къде другаде. Хора, които са така изморени от симплиситито на класическия пънк, на Sex Pistols, The Clash и останалите, така, искат да запазят същата енергия, но с повече експеримент. И се появяват редица групи, които са класически постпънк. Те малко варират с No Wave, в смисъл доста се блендват граници. Като са всичко пост, между Да. другото. И когато се говори за постпънк, най-вече се говори за Suzy and the Banshees, The Cure, Joy Division дори. Такива банди, за които няма да говорим днес. Днес ще говорим за по-модерни и актуални, които връщат този звук след 2010 година, защото има някакво време, където се измешва с инди рок от 2000-те години, там с Интерпол и The Strokes. И въобще, сложно е да се обясни, защото цялостно постпънк е основан на музикален експеримент и това да не се вкараш в граници. Тоест, може да има електроника, може да има фънк, може да има ска, може да има джаз, всякакви такива допълнителни неща, които излизат от пънк и рок клишето. Да, според мен това му е силната страна. За мен лично пънк нещата са имат един тип характерно звучение, имат нюанси, но някакси влизат в едно коридорче, докато слушайки всичките албуми, които между другото момче ми подготви, това Да. беше страхотна работа. А ще може да видите в блога на момче, ще го оставя пак долу, малко така други препоръки за албуми също. Днес ще си говорим за по-отбраната част. Но слушайки тези албуми, това, което много ми хареса, беше, че не мога да сравня и да сложа на всичките един етикет. И това е факти за абсолютно всички пост-рок и пост-метал албуми, за това как че и постът е малко така по-особен. Много е трудно да се сложи граница, това са точно пънк ли е, пък New Wave ли е, пък Dark Wave ли е, пък някой имаше и готик неща от тези, които слушахме, които бяха доста интересни. В други така има някакви саксофони. Много различни елементи от различни стилове, които познаваме, обаче са микснати по нов начин и звучат различно от класическите неща. Имаме този нюанс на вдъхновен съм от нещо от преди, но взимам нови неща от сега и ги правя в нещо като коктейл. Да, и де факто какво ги обединява всичките тези? Енергията, което за пънка е най-важното. Изключително суров стил, директно превежда емоция в музика, така доста думкане има, перкусиите са доста силни, поне в тези албуми, които сме избрали. И така се залага на истинския гняв, преведен през килобитове и така MP3. Всякакви wave формати. Аз даже бих казала, че басът е супер основен също, защото така държи Да, една много определено. сериозна структура и помага на другите инструменти да изпъкнат. Това по принцип е целта на баса, но в тези албуми ще чуете, че е малко повече на фокус, малко по-напред в Те са микса. гръбнака. Гръбнака е страхотна дума, това, тая дума търсех. Но общо взето, дори доста от парчетата започват с бас и след това се изграждат другите части нататък. Така че това също е нещо характерно.
знаеш ли коя песен започва и е гръбнака с дръмове и с бейс, с drum and bass? Colossus от Joys and Active Resistance на Idols, който е първи албум, който сме избрали от днешните пет. Общо взето Idols за постпънка, като Quote са Godspeed за пост-рока. Точно така. Така, поне за модерния, за постпънк ревайвъл, който е. И те са май най-известната група от това нещо. Да, всъщност ги открих миналата година през Ultramon албума, за който съм ви говорила във видеото с любимите ми албуми от 2020-та. Това е втори албум, който слушах след това. Първия път не ми направи такова впечатление, но сега концентрирано, като седнах да го слушам, много ми допадна, защото пак има крайностите и нюансите, които в нормален пънк в големи кавички, yeah, такъв лейбълнат, нали, пънк, не мога да намеря. В началото има такива, не съм много енергични, много силни парчета, които, нали, разчитат на баса, разчитат на грува, разчитат на такъв флоу, непрекъснат от думи. И също така има едно парче, което на мен направо ми изтръгна сърцето, Джун, което е за нещо много трагично, няма да изпадам сега в подробности, ако искате може да проверите в интернет. Но там имаме страшна динамика, много голям контраст между тихите парчета и силните парчета. Едновременно с това не ме напряга този албум, което ми е много важно, т.е. мога да го слушам примерно докато пътувам на някъде, мога да го слушам докато вървя на някъде, в градски транспорт, докато голяма част от някои от старите пънк неща и дори Dark Wave и New Wave и така нататък не мога да ги слушам в тези ситуации, защото ме напрягат. И общо заето е много такъв beginner friendly албум, защото няма нещо, което да те накара да не слушаш този стил според мен. Да, пък и името е много яко, в смисъл радостта като израз на съпротива, т.е. да поставя контра на контрата, която е станала статукво във времето. И има нотка позитивизъм малко из песните, особено в Love Song, което е задължително за всички плейлисти за Свети Валентин. И да, гледайте и Tiny Desk концерта, където вокалиста на Idols е с една розова риза и така много успешно се опитва да аутмачне цвета. Доста е колоритен този концерт, но да, със сигурност това е... Даже и Ultramon също препоръчвам като бонус, нали, да, така препоръка би го дала. И Брутализъм, първи им албум, с който избухнаха, той е още по-суров. Това щях да кажа, че може би не бих почнала с Брутализъм, защото е малко наистина по-суров и не толкова продуцира, не е думата, но просто не е полишнат и не е лош, въобще, обаче според мен не е Essential. Да продължим позитивната вълна и да преминем към друга група, която също може да зареди с такъв сладък, но леко гневен оптимизъм. И това е Viagra Boys, което така, колкото повече и казвате на глас, нали, накрая ще приемете, че... че това името на бандата е... Да, няма да се смеете, когато не трябва, малко като Изправи се, мутри вън. Това си още ми е смешно. Даже и на инстаграма им биото е Stop DMing us about Viagra. И да, те са шведи, пеят си на английски. Специфичното за тях е, че вкарва доста електроника, така, доста приповдигаща музика, и като темпо, и като цялостен вайб. Имат малко ска и така са им доста интересни текстовете, имат доста шримп, как е превода? Скарида? Скарида, да. И така е много интересно. The Street Worms е албума, който ви препоръчваме, техния първи, макар че и втория, новия, Welfare Jazz, също не е за подсиняване. Може би е добре да започнат с Street Worms, защото е малко по-лесен за слушане. Welfare Jazz е малко по-експериментален. Тотален меланж, всяка песен е различно звучане. Да, изключително добър е, има джаз, но има и много други неща. Има наратив, но малко по-трудно смилаем, изисква повече време и повече концентрация. Този е малко по...
лесен, както момче каза, прилича и на Idols, някакси е и за мен е така лесното продължение от там. Аз всъщност ги открих през един лайв. Слушах Idols, пуснах си YouTube и YouTube след това ми пусна лайв на Viagra Boys и аз посредата осъзнах, че това не са вече Idols. Нека да видя коя е тази банда. И честно казано, до ден днешен малко даже мога да ги бъркам понякога. Въпреки, че си имат някакви специфики, доста разлики, има лесно преминаване от тези двата албума. Welfare Jazz тотал не мога да го бъркам с нищо друго, много е специфичен, много е характерен и втора стъпка след този албум по-скоро. И той е по-нов. Да, отидете на сайта им, viagraboys.com и там питайте The Magnificent Dog или как беше. Има едно куче, дето се върти, то отговаря на всички вселенски въпроси. Това някакъв фея ли е? Техно си е, да. Много готина банда. Следващия, който препоръчваме е на Shame, Songs of Praise. Леко по-тъмен нюанс, по-дарк. По-евърски, по-инди, не знам аз така. На мен ми звучи малко по-към инди рок. Специално този албум, защото новия Dark Tank Pink. Да, новия е различен. И той е той още по-дарк, нали, той по корицата си личи. Songs of Praise е малко по-слънчев, малко. Да, не че е чак толкова тежък, но има нюанс, по-тежък е от по-тъмене, тая дума търсе. По-тъмен е от Idols и от Viagra Boys със сигурност. Мен ми е малко металски, по добър начин. Китарите са малко такива по-изпипани, имат разни пенически неща. Сега вокала не ми е най-любимия, малко ми е много класически пънк на места. Не знам ти дали така мислиш. Ама където има инди, е окей. Okay. И където има английски акцент. Е окей. Okay. Да. Но готин е, свежарски е, последния и аз го преслушах набързо. Ама по-скоро това мисля, че ще ме по-приятен. И зависи кой на какво си кефи, преслушайте всичко. Имаме плейлист, където сме сложили всичките албуми, които препоръчваме днеска. Той отново ще е в описанието долу. Всичко ще бъде в описанието. Да. Там ще са и нашите профили в Spotify, понеже ще е колаборативен и ще ви изляза двата профила, да следвате и другите плейлисти. Там има и други неща, освен пост-жанрове. Абсолютно съвсем. Да се преместим отвъд океана, защото и американците, и канадците могат да бъдат гневни. Нали? И мати. Да. Proto Martyr, които колкото и да звучат като скандинавска банда, са американци. И общо взето, каквото и да хванете от тях, те си имат един установено ниво, което е много трудно да не харесаш от първия път. Но албума, който ви препоръчаме е Ultimate Success Today от миналата година, 2020, с един кон на обложката. Аз така също мисля, че междуто е магаре. Аз също казах, че е кон. Да, магаре, да. Обаче мисля, че е магаре, защото ме поправи. Има повече логика, да. Да. Готвеното при този албум, нали, чисто концептуално, това, което на мен ми хареса, беше, че има този пънк елемент, дето, нали, се опитваш да се опочиш на статуквото и той, нали, Ultimate Success Today за тея One Day Rich Man схемите. Да. И нали, че това общо взето е fucking bullshit и някак да стане и че са абсолютни глупости. Американски това... теми, развенчаваме капитализъм, в смисъл... Пример. Личи и... си, че не е англичани, които просто ги дразни гадното време навън. Да речем, ми са депресирани, да, и вали нон-стоп. Мене при тях много ме кефи грува. Особено на първата песен, как почва с драмовете, нали? И той гифчето в... май цялото видео е с един road trip, как просто преминава през това. И ако го слушате в колата, докато гледате как минават някакви неща покрай вас, много бързо, това е идеален саундтрак. И така след това, през курса на целия траклист, прехвърчат някакви моменти, някакви саксове, някакви работи. И не е съвсем пънк, но не е и съвсем американско-рокерско, така че намира идеалния център и така е доста accessible за бигинари. Да, въпреки че има няколко рифа, които на мене са ми много пост-метал в едно-две парчета, даже съм си записала Prases by the Boys
има доста пост-рифчи на китарата, което много ми харесва. А, да. И такива наистина са малко по-осмислени, нали, в контраст на това, което сме свикнали и имаме като усещане за пънка. Има повече слоеве на музиката, има малко повече мисъл, не че пънка е... Там фокуса е на друго място, да. Но в инструментала има малко повече усилие и е направено по-така интересно, използвани са различни похвати. Към мен това доста ми е скрив това. Да, възхвалява това, се е музикалния авангардизъм, някакъв експеримент да има и тъма да си мислиш, че парчето си върви в някаква посока и ще си продължи така до края. Идва някаква лека прогресия, не изгъзицата на прок жанровете, да. но така интересният момент, който ти го подправя и те кара да се връщаш към него. Това важи и за предните неща, нали? Но при Proto Martyr се подчертава малко по-силно. Май на пети албум не се спряхме конкретно, затова може би двамата ще препоръчаме по един. Ти като дама ще препоръчваш дамски албум, който аз също доста харесах. Да, ми много ми хареса Savages, не само заради дамския вокал, защото това беше за мен една такава изненада. Ами има един такъв по-тъмен, dark wave, доста готичарски, даже тук... Като го слушах с гаджето ми, той беше, ама това въобще постпънк ли са води. И аз най-почнах да говоря, че постпънка и готикпънка има така много общо, едното произлиза от другото, инфлуенсва и така нататък. Но не само заради женския вокал, има така синтове, интересни отзади неща се случват. Вокала ми е много, много Бьорк, колкото и странно да звучи. Примерно си мислех, че като инструментал ми звучат много като Сузи. Да. Страшно много, обаче вокала е супер заоблен. Какво имам предвид? При Сузи вокала е супер носов, бе много носов звучи. При Savages вокала е някак си топъл и по-дебел и по-заоблен. И това малко и Бьорк го прави, не точно в тая насока, но подобна. Има пиано, има саксофон, особено последното парче е направо ми отвягълна. Последното парче размеква душата. Страхотно е. Другото, което иска да кажа, че звучи олдскул. На мен ми звучи като някакъв, нали, Сузи, малко The Cure, има едни такива характерни неща. Но... Ранния постпънк. Но ранния постпънк, но е по нов начин. Има добавени части от модерните влияния и така нататък. Звучи добре. Ами ако не се лъжа, това е най-стария албум от селекцията ни, от тези по-модерните. И това и Vietcong са едни от първите албуми, нали, които връщат така на underground ниво, защото постпънка за момента е по-скоро нишов жанр, който определена група хора си харесват. Там покрай UK и покрай KXP, където има перформанси на всичките тия банди. С бельо, по шкембета, по татуси, само по татуси, по каквото си харесва. С розови тениски и всякакви такива да. Неща. Да, като цяло пост нещата са със сигурност за някаква по-конкретна шепа хора. До момента, в който не се появят Idols и Shane, останалите и те малко го по... умейнстримяват, като да. Запазват чара и оригиналната идея. Групата, като аз препоръчвам, е с бившето име Vietcong, така се казва им първият им албум, понеже, нали, е твърде контравършал име и се смята за cultural appropriation, те са канадци, си смениха името на Preoccupations, така се казва и вторият им албум от 2016-та. Аз ви препоръчвам първия, той е, така има доста интересни моменти, никога не знаеш какво да очакваш от следващата песен. Малко електроника, малко ска, тъмън си мислиш, че си хванал цяката, нали, на последния трак. И в един момент се сещаш, че слушаш последния трак от 11 минути, защото той някъде е толкова дълъг. И така има, и там също има леки проб моменти, той също е доста дарк. От 2015-та Vietcong на Preoccupations, така ще го намерите в социалните мрежи, да, в Spotify. Да, също го преслушах, той е така по... сигурно се по-експериментален и по-арци.
Да. Има моменти, в които на мен лично не ми допадна, но това със сигурност е въпрос на личен вкус и не е към албума. Това е най-много acquired taste, в смисъл. Rate your music, album of the year, .org тип музика е това. Да. Да. Така че с натрупването ни на тия банди през последните години вече се забелязва някакво отваряне на тая ниша, особено в интернет. И така 2020 година, като някакси мейнстрим артистите се бутнаха назад, има шанс за такива банди, дори дебютиращи, да поизпъкнат малко повече. Така че поне в моите списъци, в моите сайтове, аз ще говоря доста за този жанър, защото има много интересни неща дори от тази година. Говорихме за Viagra Boys, Welfare Jazz, за Nashame нови албум. Нещо, за което много ще говоря тепърва, е Black Country New Road и първи им албум For the First Time. Той е страхотен, прогресивен, има малко балкански моменти. Въобще, не съм го слушала. Страхотен е. Препоръчвам ти да го чуеш веднага след като приключим това. Да. Squid също са много яка банда. Кой още не мога да се сетя, но съм много. Ще ги споделяме постоянно, защото това е нов жанър, който е ексайтващ, развълнувате и така зарежда с каквато искаш енергия, каквото искаш да вземеш от там. Да, добро разнообразие. Мен ми дойде ми супер, че е така. Момче препоръча да направим това видео, защото ме изкара малко от всичките тегавни, които слушам по принцип. Да, той е като септична яма. И беше супер и си пускам това албум и съм, но това е толкова леко, обаче супер, нали, надъхващо. И едновременно с това не е от нещата, които като си пуснеш и ти се струват супер прости, тъпи и глупави, да. Като някакъв, не искам да обиждам никой, който се кеф това да слуша, но посредствен поп не мога да слушам. И едновременно е лекичко и едновременно те зарежда, но не е просто и има така доста повече мисъл от някакъв по-стандартен тип музика, който бих слушала на работа, дори за да не ме разсейва. Но готино е и така носи кеф е, че бандите в момента продължават и така има някакъв интерес в момента към тези неща, защото със сигурност Welfare Jazz ще издам, но ще влезе в топ албумите за 2021. Много интересен, разнообразен, страхотен албум. Да, аз даже от тебе го чух и се заривих, така че оригинално е започнало от теб идеята за това видео. Да, еми всичко е така някаква да. Колаборация. Явно аз го знам от Антони Фантано, невероятна измена. Но да, ревюто му беше супер високо за албума, има защо. Да, така че ако сте гледали ония сериал по Disney Channel с оная група, дето вокалиста прилича на Дио, Iron Weasel се казваше. Wow, okay. Да, сериал се казва никога, в групата съм. Никога не съм го чувала това. И те имаха една песен, която беше, нали, като team song на цялото нещо. Пича беше гневен и просто направи песен I wanna punch things. И говори, искам да те фрасна, искам да те фрасна. Общо взето това е този жанър. Това е което иска да кажа. Добре. Еми много яко. Имаме 6 препоръки за постпънк албуми, какво да слушате, защо ги харесахме ние и така да се опитате да опипате малко нещата в този стил, да направите първите си стъпки. Готино е. Може да пробвате. Да. Следете моя сайт CHZUBG, цинични химни за улиците. Пак ще има линк, защото ще е трудно, знам да го запомните. Да. Там се говори за всякаква алтернатив, контракълчър, поп-кълчър, музика, кино също доста и така много интересни неща. Евентуално ще видите статии на Светла вътре, ако благоволи, и на други хора. Шима. Да, CHZU вече е лейбъл, така че да. Да, готино, защото момче слуша много разнообразна музика и така знам, че сърцето му, така да каже, в може би рапа и хип-хопа, но всъщност готиното е, че слуша абсолютно всякаква музика и това според мен ще ви е интересно, защото знаете, че и тук, нали, и в моя канал, където си говорим за музика, също има най-различни банди вътре
И според мен не е хубав човек да се ограничава, нали, с една пътечка и да върви само там. Готино е да е фокусиран, но е хубаво да слуша различни неща. И затова и се надъхах да слушам постпънк, защото аз по принцип въобще не слушам. Не. Тоест това беше нещо ново-ново за мен и така. Постпоп има ли? Постпоп дали има? Поп и дали е постпоп? Те са по-скоро към арт-поп. Да, които също са доста интересни. Там FK Twix, Рина да, Саояма да, и всички да, останали. Ей, това е готино, представяш? Идея за видео. Поп, чак че мога. Да. Еми добре, много ми беше драго. И на мене. Беше пак на гости. Всякакви плейлисти, Spotify, сайтове, неща ще ги има отдолу. Да знаете вече как е хавата. Но преди това subscribe за Светла, oh, за да прави още контент. Никой не го е казвал, това е много мило. Добре, миху хора, надяваме се, че ви беше приятно колкото на нас. Чао и до скоро. Чао, чао.